аз съм Shadow Gamer и тук с мен е Pro Crazy. Днес ще снимаме в Endergod на Mob Arena. И ето започнахме, аз съм Magic и той е Magic. Арабе, къде си? Еми, тук трябваше сам бе, брат. Хой сам и се биеш. Ма внимай, че сега ще ги спаунат. И извинете, че не съм снимал толкова много, но сега почвам геймплей. Ето го едното куче! Охо, иде и то. Къде е, бе? Ох, той грами. О, моля. Идва и отвън. Аз мислех, че това стреля принцип. Не си хърчи полшинките. Аз мислех, че това стреля това Magic, а той пак... Охо, помага, че има помяр. А той вече беше добър за малко, сега ще го направя на кайма. Ела, че това куче, гледай го. Ох, ти тука сума тия кучета, бе. Е, това куче, що ме бие, бе? Това домното куче, гледай, що ме бие. Аз не мога да бием, човек. Еми аз не мога, защото е на тия арчерите. Бах, че тъпото. Аз не трябваше да съм такъв обаче. То е много тъп. Аз мислех, че стреля огнени кълбета, иначе... Не, че ще да бъда с него. Чай хилна. Пяс, готово. Ма това не е ранг. Охо, его, един стрелец! Его, мамо и крипър! Охо, един паяк се обърнал настрани. Дедо Господ се е обърнал настрани. Ама тук един паяк се е обърнал настрани. И аз му бия едно сърце. Аз го ударих един път и това отлита. Умирам. Ихо. Дедо Господ се е обърнал настрани. Ти къде си, бе? Ай, то помяр! Къде си зад мене? Мамо! Как си зад мене, като ме бият 10 човека? Мале го е помяр. И аз тия помяри, като ги удара и ги фърлям 20 метра. Ма това хилва, бе. Гледай, бе. Е, къде е? Той аз се бия, да не виж. Всички се бием. Охо, бос. Мамо, а мен не са, бе. Как бе, човече, бе? Имаш 40 коби за хил. Мамо. От всички 40. Уби го един. Мамо, ме гоците. Всички ли умрехте, бе? Ога, само аз съм останал. И как ще се бия срещу те? Те са бахти холитата. Поправи път аз това млеко. Спарта! Мамо! Бам! Подбрал съм ги всичките, ма. Но всичко ме гони. Само малко терминатор, братче. Пишеш после FMA join, да. Да, бе, после па пишеш FMA join, чуле? Ма чакай, още го не пиши. Я фръгам всички коби, бе, човек. Не ме интересува, бе. Не ме подбират всички. А, сега аз умрах. Па пише са ма, join, ма едно. И то пак те спамва. Така. Значи взимам си арчер, не марчер. Слоумен. Или не слоумен, етко. Или не етко. Или пък етко танк. Или не, ще бъда warrior. Искам ония с брадвето. А, да, взел съм гаря. И хора, сега ще бъдем... Какви сме тия? Сега ще бъдем... Махни се, бе! Аксел Мастър. Ще бъдеме и сега ще ги биеме много.
Трябва да ги стрепеме са. Колко секунди остават? Топа не пише. Тук е главата на Наро, МК, на Енда, на Гот Амнезия, на нас и другите на Зайо. И само на тия ги знам. Айде, две. И подяхме! Хора, сега да видим как ще се сбием. Ти къде си всъщност? Е, го е тази коза, трябва да я убиеш. Защото тя ти дава Исланд хелки. Е, ти къде отиде, бе? Аз влезнах навътре, къде си ти? А, ето това, видяхте. Ето в това. Убила я. И ти даде. Истън хил. Да, бе, казах ти. Охо, паячо, не дей. Не дей, бъди лош. И то няма никакви мобове. Аз търсим. Ей, го е, един моб! Няма ги търсиш, бе, те сами си идват. Охо, еле, губако, бъгнатия, вижте какъв бък. И си умър. Да, бе, да. Ние с теб сме с по един кил, какво искаш? Пускат крипарите, бам! Охо, бакове, кайкистия, дейми джибе, братче! Я 2 кила, брат. Къв си ти, бе? Къв си ти, бе, нър? Ида! Чакай, че има един бат скелет. Бам. Убий го. Ида. Ти па, що бегаш от тия, бе? Я гледай какво така. Гълни ма издигат, ма пръгат, ма правят на турбаски в тета. Как имаш 6 кила? 7. Яла бако тука да ти покажа, устете да ти покажа. Яла бако тука да ти покажа, устете да ти покажа, жа. Хайде, бе, брат. О, крипри. Охо, бат Джони, здравей, бе, Жарманьо. Ида. Охо, тия точно пред мен спавнаха, да. И помяри има даже. Това куче, мамо. Аз тия на хил. Дай малко такова моля да изтис. То не мога да се фърлят тука. Кажи на тия тапанари, стоиме заедно всички. Няма, бе, стой, бе, си ходим. Той никой не е умрел все още. Не влизай долу дух. Бе, скачай, къде ти скепне, бе, бам. Куче, убий го. Не убий го. То баяк. Ние те долу са всички, даже влезала. Охо, пигмените почват. Влизай долу дух, защото долу духата най-гал. Абе, спокой. Да, то ми го уби под носа, е. О, крипри. О, кучета! Абе, гледай го так куче, не мога го ударя. Бако, не гърми, де! Гледай го так куче. Умирай, бе. Избий ги. Мамо, те спамват още. Охо, бат Джони. Да, тия скелети най-много ме дра. Би тех, ако имат скелет, го би първо него. Тия какво прави? О, Е. Три кръста. Аз бегам, бе, човек. И аз бегам след времето. Пуху, бах ти. Да. Мамо, чеч. Гле, то си те, мамо, и помярчета даже ми дават. Некой умре ли от нас? Май не. Охо, аз май ще умра. Аре, лай, бе, лай, бе. Че да се млата. Аре, лай. Гах ти демиджа. Да, аз умрех.
28 кил, човек. Ами аре още 2 игри и спирам клипа. Join ма 1. Ама чакам да свършите. Ти умря ли, бе? Аз ще бъда Ендър. Гот. Да я какво е? То Зоро БГ е много добър. Зро БГ. И що го не уби това пак, а уби го. Да бе, човек, и кучето ходят те отзад тебе идат и такова, и зомбита, и кучета, и всичко е. И умре. С един кил те вода. Да. То от нам стана 81 кил е пак е. И умрехме. Аре, пиши ма join, Ай, готово. Аз ще бъда Ендър гот. Къде е това? Аз съм Ендър гот. Ето сме само колко човека? Ние сме 3 човека, май. Аз ти едно PvP за клипа, ако искаш. Къде? Чай ще видим после. Ай, 30 секунди. Аз ще ходя да обирам айтеми, аре и ти, защото има хакове, ако ги заснема. И аз мисля, че изтегли в Рамсънс. Добре, чакай малко само. 10 8 7 5 4 3. Айде, готови сме, банджуга бам. Ние сме 4 човека, че брат. Брат Пулев. Айде, почнах. Къде са те с... Крава! Овца бе, по-точно. Само намериш овци, ако намериш овци ги убивай да ти дават по-уши. Мен там ми даде 8 стрентки. Аз па стрентки и 100 хелтки. Гледай го този помяр. Той бе, аз бегам зад него и го убивам, човек. Кога сте фанали? Охо, иде един за те. Бигове. Охо. И аз излизам на чело. Как го уби? Охо, иде. Мамо, Шони, какво статка е? Бегай, бе. Рипай! Мама е. Гледай го! Ще ме бутне. Охо, за тази какво има? Ей, ти излеза на чел, бе. Мале. Ко става? Какви сте помярчета, е? Статка е. Отгоре има някакъв паяк, бе, брат. Много ли са? Как гледах на последно место, е? Мамо, баджони, задушавам се, е. То долу няма нищо, бе, човек. Пусто е. Пусто е, много е пусто. И то пак гръм. Те всички са гладни, освен тия на арчерите. Защото са твои, нали? Например, ако са много арчери и ти удариш кучето на арчер, докато е злобно и по-стане добро, то те гони и те убия. Къде, бе? Влизам. Мамо, ме подбрах всичко. Аз съм долу, бе, човек. Къде сте вие? Сега чакай, че има един брат скелет, дето иска да си мре. Ида. Ого, брат. Какво така е?
Умирай, бе! Зомби бос 1! Ние няма да стигнем и до втория. Запомни... Мамо! Костатка е! Бих, аз го убих. Браво, то гледай какво статка е! Мамо! Цялата бакаляйница, бе! Малко хелп така. Братче, не гърми, бе! Не е прилично да пръцкаш доде има хора. Има един скелет! Смати го. Бе, аз съм с тебе, бе. Как ще прибият? Кой ма бие, бе, това куче? Бий си стренката, човек. Е, само ние с теб сме останали. Бий си стренката. Да, бе, да, бе. Удари ми най-стискалка, може да направи по-бързо. Тия ни подбра! Ти Golden Apple използва ли го, е? Е, добре, да, как да избегам? Бам, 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 бам. Мамо, човече, тук какво става, бе? Тук цялата... Тук събрахме всички, бе, овца. Бих я. И на малко ли си? Майко, какво става тук, е? На малко ли си? Да, хелп ми, удари ми най-стискалка. Че си здрав. Гей, колко скелети има? Голи му овци, хел. Крава убих една. Бивай ги. О, взех 8 истат хел. Добре, не, убивай ги тия. Много са. Знам. Аз не го удари това. О, Крава. още овци. Зад нас идат още. Мале, човек. Тук... Не стана много претъпкано. Аз заради това излизам навън. Пиши, брат човек, котатка е. Мене направо те си човек, аз не. Мат Георги, да руша. Аре, идвай, бе, човек, гледай колко мамо и тебе сте подбрали. И мене, бе, човек. Това Ендър God го признавам за много силен ранг, като гледам ги биеме от всекъде. Ей, това очаквах. Мамо, аз имам 90 кила. Аз имам 65. И 1 кила имам аз. 91. Мамо! Ти да видиш какво излиза отдолу. Ти да видиш, ще паднеш. Кой излиза? Напаст. Ще бе, стига ма бил, бе, добре, де, ще те излекувам и тебе, мале. Охо, има и гастове. Тая игра, няма да... Аз след тази игра ще приключвам клипа, човек, то, гледай, аз те виждам тебе, на малко ли си? Аз ги бъхтя отзад, те идат още. Добре, трябва да се взимам заедно просто. Хелп ми, хелп ми, хелп ми, хелп ми. О, скочи един! И аз тия кучите ги избивам на един хит. Чуеш ли ги ти откъде то даймат меч, бе? Не ми е даймънд, бе. Чай, мен, значи бе. Пигмени! Бегай! Бегай просто! И аз ги бъхтя как мога. Ти ако искаш ги фани отзад, бе, човек. О, на десърта, едно. Крава, крава, крава! Умре ли? Добре. Да. Омага тук, админа ще бил това и мисля тук. Аз фанах още инстант хелтки. Ето ти и аз, но то ми почава ми лагва даже. И снеди човеци ли има, бе? Сноумен бос! То почава да ми лага. Виждаш ли какво става? Виж какво ма гони? Виждаш ли?
За битката на битките. Ай, бързо мириш то. Той си играе. Чакай! Как да умра като не искам? Мамо! Мале, малко се. Малката! Айде, умираш. Не умирам. Аз съм фулен с хелтки. Гръмвайте крипърчета! Гълни зомбитата летат, бе, врачи. О, нима нагънал един хът. Умираш ли? Не. А? Не! Аз съм направил световен рекорд за килове, бе, човек. Такива да изстрелват огън топки, брат. А боса си, знаеш, че си бие зомбитата и тия. Давай, босче, прави нещо, бе! Мамо! То бос ми хелпва, бе, човек.